Добър вечер. На 19 декември, понеделник, започва централната емисия новини на AgroTV с мен Светла Стефанова. Да видим първо акцентите от деня. Инфлуенца по птиците в три области у нас. Частно практикуващите ветеринарни лекари са ощетени. Отново протест на рибари, този път в Бургас. Инфлуенца по птиците или така нареченият птичи грип е регистриран в областите Пловдив, Враца и Видин. Служители на Агенцията по безопасност на храните са умъртвили всички заразени птици в регистрираните ферми и стопанства. Забранен е ловът на пернат дивеч, както и пазарите на животни. Няма опасност за хората при консумация на месо от заразени птици. Консумирали са и собственика на фермата във Враца е консумирал тия патици. Значи, кои са били заразени? Патиците във Враца се отглеждат от септември месец, така че той от септември месец е консумирал до сега патици. До сега не е имало проблеми с тия патици, той няма някакви симптоми, които да е показал до сега, включително и в събота. Човекът се изглеждаше абсолютно здрав. И въпрос е да се спре разпространението на други птици. Да, да се заболеят. На този етап заболяването е изключително патогенно за птици, особено за кокошки и за пуйки. За хората на този етап то не е патогенно. И нанася щети основно на животните и причинява финансови щети за самите стопани. На 14 декември Европейската комисия е уведомила Агенцията по безопасност на храните, че от Унгария пътува пратка с над 3100 еднодневни патенца към пловдивското село Маноле. Агенцията е взела проби от птиците и е установила болестта. Хората чрез дрехите си са преносители на заболяването. Лицата, които отглеждат птици, трябва просто да се спазват елементарните лична хигиена и да... По възможност да не, когато работят с птиците, да не внасят същите дрехи в дома, т.е. да се използва работното облекло само в рамките на обекта. Дори когато се касае за лично стопанство, да не се влиза от двора с птиците в дома. Забранен е ловът на пернат дивеч, както и пазарите на птици. Тези мерки сме ги въвели наистина. И сме засилили вниманието на всички птицевъди е да се избягват контактите между диви прелетни птици, които са най-вероятният източник на инфекции, и домашните птици. В големите птицевъдни обекти да няма достъп на външни лица, които не са свързани с производството, за да предотвратим евентуално проникване, евентуално на вируса. Очакват се резултатите от взетите проби за установяване на точния щам на птичия грип. Още по темата. Нов случай на птичи грип в Германия. Засегната е ферма, в която се отглеждат пуйки. Става дума за силно заразния щам H5N8. Това е първият случай в западната провинция Северен Рейн-Вестфалия, която граничи с Холандия и Белгия. 7600 пуйки във фермата са били умъртвени по хуманен начин. Ден по-късно са били умъртвени още 14 000 птици. Около стопанството е очертана 3-километрова зона за сигурност и 10-километрова зона за наблюдение. В този регион има общо 400 ферми с над 600 000 птици. Все още не е ясно как вирусът е попаднал в стопанството. Германското правителство е предприело по-строги хигиенни правила. Само 5 от предвидените 16 милиона лева по държавната профилактична програма са изплатени на частно практикуващите ветеринарни лекари. За това алармират от Българския ветеринарен съюз. До средата на седмицата ветеринарите ще вземат решение какви действия да предприемат. Във вторник управителният съвет на Българския ветеринарен съюз се събира на извънредно заседание в Лясковец, а в сряда на пресконференция в София частно практикуващите ветеринарни лекари ще обявят намеренията си. Какви са аргументите за тяхното недоволство? Тогава, когато спасихме България и станахме модел за това да не допуснем заразен нодуларен дерматит и вакцинация с син език, втора година да няма и да кажат, че това не се субсидира като държавна помощ вакцинацията срещу син език и срещу туберкулоза. Това са, значи, 11 000, 10-11 000 милиона лева ги няма.
а в същото време те се пренасочват за други програми, където явно парите се крадат. Нова европейска директива вече е в сила по отношение на фитосанитарния контрол. Тя се отнася за онези производители, които изнасят своята продукция в страни от Европейския съюз. Директивата е приета на европейско ниво още през месец ноември тази година. България, както и останалите европейски държави членки, разполагат с 3 години гратисен период за хармонизиране на националните законодателства с директивата. Това е така наречен в регламента за фитосанитарен контрол, за регистрацията на земеделските производители, които трябва да се регистрират, щом искат да търгуват на територията на Европейския съюз и не само, разбира се, за да могат да бъдат инспектирани от инспектори растителна защита по време на самото производство, за да може да се гарантира, че продукцията, която се движи, е чиста и няма вътре различни карантинни болести и неприятели. Новата европейска директива има за цел да затегне контрола върху растителната защита. Все повече случаи на листериоза от 2008 година насам отчитат от Европейската агенция по безопасност на храните. Цифрите са от нов доклад, изготвен съвместно с експерти от Европейския център за превенция и контрол на болестите. Бактерията, която причинява листериоза, е широко разпространена в околната среда и може да се намери в почвата, повърхностните води, растителността и при голям брой диви и домашни животни. При домашните животни листериозата е най-често срещана при овце, кози и едър рогат добитък, но се намира и при гризачи, кучета, котки, свине, домашни птици, папагали и канарчета. Редица домашни диви бозайници, птици и риби могат да са преносители на бактерията, но да не проявяват симптоми. Домашните животни обикновено се разболяват чрез заразена храна, замърсена от гризачи и диви животни, допълнително ферментирала в силози. Повечето хора заболяват от листериоза чрез консумация на заразена храна, но е възможно бактерията да се предаде и чрез директен контакт, както и чрез вдишване. Листерия се размножава при ниски температури и е устойчива към сол, затова може да оцелее в преработени, консервирани храни и такива, които се съхраняват в хладилник. От листериоза заболяват селскостопански животни, като овце, говеда, свине и птици. През миналата година общият брой на заболелите е бил 2200, като 64% от тях са били на възраст над 65 години. През 2015 година в Европейския съюз са регистрирани общо 4400 случая на зоонози. Близо 200 рибари излязоха на протест пред сградата на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури в Бургас и представиха своите искания. Протестиращите настояха за законови промени, тъй като според тях Държавната агенция се е превърнала в репресивен орган. Изпълнителният директор на агенцията Валентин Вълков покани на среща рибарите. След няколко часа преговори, ето какви са резултатите. За съжаление, излязахме, по-голямата част излязаха неудовлетворени, защото в крайна сметка не стигнахме до някакви крайни решения. Това е, за съжаление, поредното ми ходене до Бургас в рамките на 10 дни. Преди няколко дни имаше такава среща и в Балчик. Могат да се решат нещата, но очакваме от по-високо ниво. Всъщност нашето искане и обращението беше към министър Танева, но тя явно в тия дни няма възможност да не приеме сега. Сега се надяваме тези дни може би да променят решението и да не приемат на най-високо ниво, защото той законодателните промени не може да ги искаме от яра, но просто акцентирахме кое пречи, защото така са предписани нормативните документи, така се създават, че ние бихме казали, че имаме едно от най-рестриктивните законодателства в Европа. Общо 45 проекта на стойност над 47 милиона лева са подадени по програмата за морско дело и рибарство 2014-2020 година. Предложенията са по подмерките 2.2 – продуктивни инвестиции в аквакултурата и 5.4 – преработка на продуктите от риболов и аквакултура. Това съобщи заместник-министърът на земеделието и храните Свилен Костов по време на информационна среща в Тракийския университет в Стара Загора. Скандално предложение за промяна в закона за водите е постъпило в Народното събрание. За това алармират еколозите от Световния фонд за дивата природа. Внесена е поправка, с която да се разреши водовземане от реки в защитените зони по Натура 2000.
Ако това предложение бъде прието, защитата на Европейската мрежа Натура 2000 практически ще се премахне, когато става дума за строеж на малки водноелектрически централи. Така се разрешава и строителството на вецове върху защитените зони от мрежата, посочват от екоорганизацията. Това първо е недопустимо и е било стъпка в много погрешна посока, тъй като особено на фона на решението на Европейската комисия. Комисарите посочиха, че директивите за Натура 2000 са годни да изпълняват функциите си и че трябва да се спазват по-добре. Сега виждаме, че в българския парламент постъпват предложения тези функции да бъдат отслабени. Според еколозите, подобни изменения на закона за водите отварят вратичка за унищожаване на реките в защитените зони от Натура 2000 чрез строителството на вецове. Такъв пример бил проектът за изграждане на централа на река Мусомишка. Този проект за вец, забележете, планира да остави в 3 км участък от реката да текат 11 литра вода. 11 литра вода са количеството, което се държа в една туба, е такава туба минерална вода, която всеки може да си купи от магазина. Това смятате ли, че едно място, което текат 11 литра вода, може да се нарече изобщо река и изобщо може да има някакъв живот в него? Според екоактивистите, желанието да се работи бързо за удовлетворяване на определени интереси прозира и в течащото в момента ударно довършване на плановете за управление на речните басейни и техните екологични оценки. Какви обществени обсъждания се правят сега, ако плановете ще се приемат между празниците? Това предизвика сериозно притеснение в нас, тъй като няма... Не сме сигурни доколко тези нови планове ще бъдат ефективни, ефективно ще защитават реките. От ВВФ смятат, че е абсурдно плановете и мерките, които трябва да опазват българските реки в следващите години, да се претупват по такъв начин. Това е централната емисия новини на AgroTV. Остава да видите още. Добри реколти и пазари за малките производители. Приключи третото издание на кампанията «Аз пазя горите и орлите на България». Коледен базар, част от кампанията «Не хаби дари» стартира днес в столицата. Благотворителен коледен базар стартира днес в София. Събитието ще продължи до четвъртък. На него присъства и нашият репортер Светлозара Димитрова. Още през първия си ден коледния базар се радва на изключително висок интерес. Сладки и солени храни, както и плодове, получиха столичаните. Под звуците на коледни песни посетителите на базара успяха да се стоплят с чаша гореща напитка. Кажете ми, харесва ли ви инициативата и кое е ценното в нея? Хубава инициатива, нека винаги да има такива хубави начинания. Много се радвам, ние пенсионерите, да изпиеме по едно топло чайче. Коледният базар дава началото на кампанията «Не хаби дари», която се провежда под егидата на омбудсмана на Република България Майя Манолова. Започваме тази кампания, това просто е началото. Старта на кампанията ще я разгърнем през цялата 2017 година. Тя е продължение на кампанията, която проведохме заедно с целия хранителен бранш през 2016 за падане на ДДС върху дарените храни. Така че вече фирмите, които произвеждат или търгуват с храни, ще имат стимул да даряват, а не да унищожават. Сега ще се опитаме да стигнем и до всеки българин, до всяко домакинство. Унищожаването на годна храна е проблем в световен мащаб. Ние не правим изключение. Според статистиката, всяка година в България се изхвърлят над 670 000 тона храна. В същото време гладуващите българи са над 1,5 милиона. Ние може да променим това, като научим децата си да ценят всеки залък и купуваме само това, което ни е необходимо. Прясно месо от източно-балканска свиня и куртовски розов домат ще намерят място на щандовете в една от големите хранителни вериги у нас. И двата традиционни продукта са в процедура за защита по европейските схеми за качество. Месото за защитено наименование за произход и доматът за защитено географско указание. Свинското, целогодишно пасищно отглеждани прасета и характерният български домат са сред първите, които веригата ще включи в асортимента си през новата година.
От месец май ще предлагат 130 вида български плодове и зеленчуци. Розовият домат ще заема основно място. Предстои 11 от нашите магазини в 9 града да се превърнат в база, в която местните производители ще могат да доставят директно своите продукти, плодове, зеленчуци, месо, което означава, че се очаква един магазин в една определена част на страната да работи с поне 10-20 местни производители и доставчици, което е сериозен стимул за местната икономика, за местните производители. Стремежът е да се създаде успешен бизнес модел. До финализирането на процедурата за защита в Европейския съюз остават няколко месеца, а достъпване на чужди пазари може би години. Това, което дава тази защита, е защита от конкуренция на тези селскостопански продукти и от друга страна гарантира доброто име и реномето на самите продукти. Това ви го казвам, тъй като за един производител най-важно са две неща. Да има защита от конкуренция, добро име с тези лога ЗНП и ЗГУ и от друга страна да намери пазар. От 2017 се предвижда европейското финансиране за намиране на пазари на тези продукти да е 133 милиона евро, а през 2020 година той ще достигне 200 милиона евро. С това борбата за вкарване на определени продукти от държави членки в търговските споразумения е толкова голяма, тъй като всеки продукт от определена държава членка стига примерно до пазари, ако говорим за щатите, до едни 300 милиона граждани на САЩ допълнително. Към момента има два сертифицирани български продукта – горнооряховският суджук и българското розово масло. Според Неков обаче, поне още 30 храни у нас имат потенциал да вземат такъв сертификат. Изминава една добра година за малките производители на плодове, зеленчуци и млечни продукти. Фермери от страната споделят, че реколтата и пазарите през 2016 са били повече спрямо 2015. А спокойствието от този факт ги насърчава за нови идеи и производства. Димитър Найденов от Костинбродското село Петърч е на финалната права на успешна земеделска година. Стопанинът произвежда биологични плодове и зеленчуци, които освен като свежи, реализира и като консерви. Празничен коледен пазар събра производители от страната в центъра на София. Доволни сме, доста труд. Вие знаете, че биологичното земеделие е повече трудоемко. Там може да използваме пестициди, хербициди и т.н. Обработката е ръчна. Добивите по принцип са малко по-слабички, но пък за това се компенсира с цената, така че съм доволен. Друг производител на коледния пазар Христо Василев от село Нефела, Врачанско, също изпраща добра година. Заедно с семейството си животновъдът отглежда 30 крави от породата българско черно-шарено говедо. 2016 значи беше успешна година за нас. Така доста добра печалба си реализирахме и вече до година вече може да инвестираме, вече ще инвестираме в още крави, ще купиме и се разширяваме фермата. Мислиме да разширим малко асортимента ни. За в момента правим само кисело млеко и сирене, за в момент и ще почнем да правим и кашкавал. За така имаме някаква мисъл да го направим, да пробваме, да видим дали ще догодим и хубав кашкавал. И двамата производители обаче, и техните колеги, са обединени около идеята и искането за повече фермерски пазари у нас през новата година. Сега към тема зърнопроизводство. Значително увеличение на площите засети с зимни култури в Русия. Към края на ноември са били обработени повече от 17 милиона хектара с 1 милиони 200 хиляди повече от миналата година. С над 85% от площите на първо място е пшеницата, следвана от близо 10% заети с зимна ръж. Останалите обработваеми площи са за ечемик 3% и тритикале 2%. През следващата година зимна пшеница ще се жъне най-вече в южните части на Русия, където са 35% от нивите. В региона на река Волга са 1/4, в централна Русия около 22%, а северно от Кавказ близо 13%. При добри климатични условия през 2017 се очакват 110 милиона тона от зърнени култури. Припомниме, че през тази година добивите са рекордни – 117 милиона тона.
Експерти от агроведомството прогнозират експорт в размер на 45 милиона тона. Ръст на потреблението на свинско месо в Русия. 25 кг на глава от населението е консумацията през тази година. Това твърдят от Съюза на свиневъдите в страната. Повече по темата в следващото видео. Вносът на свинско месо от чужбина е намалял от 26% през 2013 до 8% през 2016. В потребителската кошница на Руснака свинското заема 34%. На първо място с 45% остава птичето месо, от което руснаците изяждат по 33 кг годишно, отчитайки слаб ръст от 300 грама за годината. Говеждото е на трето място с 14 кг. Основната причина за по-голямото количество свинско месо е неговата цена. Според производителите, тя е паднала с 11% през 2016, а до година се очаква ново поевтиняване с 5%. В същото време, общият внос на месни продукти е с 12% по-малък от миналата година, падайки до по-малко от 1 милион тона, показва официалната статистика. Ръст на предлагането и ниски световни цени на говеждото месо през 2017 година. В Съединените щати и Бразилия производството се очаква да нарасне с 3%. Анализът е на експерти. Секторът в Съединените щати ще окаже силно влияние върху световния пазар. Движението на долара и мексиканското песо ще има съществено значение за международната търговия. В Мексико се наблюдава увеличение на производството и ще се търсят нови възможности за експорт. Не е ясно бъдещето на транс-тихоокеанското партньорство според анализатори. Това вероятно ще принуди Китай да разработи собствена регионална програма за насърчаване на производството и търговията. Сушата в Монголия и падащите цени на млечните продукти са довели до намаляване на поголовието на едър рогат добитък в китайската страна. Сега към Индонезия. Как производителите на палмово масло се справят с неблагоприятните климатични условия? През миналата година засушаването доведе до спад в реколтата от палмови насаждения. Земеделските стопани очакват летните мусонни валежи, които през този сезон вероятно ще бъдат значително по-обилни в сравнение с 2015 година. Пострадаха и голяма част от самите дървета. Сега обаче картината е по-различна. Всеки месец в Индонезия се произвеждат по 3 милиона тона палмово масло, което кара експертите да прогнозират обща реколта от около 32 милиона тона за стопанската 2015-2016 година. Благодаря на добрите климатични условия през следващата година, добивите могат да достигнат 35 милиона тона. За периода от януари до септември 2016 износът на суровината е паднал с 9% до 17 милиона тона. Това се дължи от една страна на слабата реколта, причинена от феномена Ел Ниньо, и от друга на нарасналото потребление в самата Индонезия, където палмовото масло се използва за производство на биодизел. По-голямата реколта през следващата стопанска година ще позволи на страната да изнесе около 1 милион тона. Приключи третото издание на кампанията «Аз пазя горите и орлите на България». От Дружеството за защита на птиците наградиха 12 номинирани граждани за заслуги в природозащитата. Репортаж на Даниил Андреев и оператора Даниел Недялков. Въпреки че много видове са защитени от международни конвенции, от европейското и българското законодателство, в последните години престъпленията срещу дивите животни зачестяват. Такъв пример за България е ловният сокол. Видът се счита за изчезнал у нас, основно заради бракониерски набези. Целта на кампанията ни е от една страна да стимулира професионалистите и любителите на природата, които са си свършили работата и са забелязали и предотвратили престъпления срещу природата. От друга страна искаме да акцентираме и да дадем гласност на тези престъпления, тъй като те са подценявани, но са сериозни престъпления и често се стига се до загуба на биоразнообразие вследствие от тях. Наградени са хора, спрели незаконни действия срещу птиците, както и такива, които имат принос за спиране на незаконната сеч. Ще стартираме кампанията, четвъртото издание на кампанията ще стартираме в началото на следващата година и отново ще приемаме номинации до края на септември. Всеки може да номинира
друг човек, който е, има принос в предотвратяването на престъпления срещу природата. И освен това, ако станете свидетел на, на такова престъпление, трябва да се обърнете към институциите, които са отговорни за предотвратяването му. Примери за престъпления срещу дивата природа са незаконното залавяне на животни от дивата природа и отглеждането им в плен, ограбване на гнезда, яйца и малки, трафик и търговия с защитени видове, използване на незаконни методи за лов с примамки и отрови, бракониерски отстрел, незаконно препариране и други. Това бяха по-важните новини до този час. Късната емисия е в 22 часа и 30 минути. Сега следва прогнозата за времето и борсовата информация. Приятна вечер с AgroTV. Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час.